Според изследователите, това, което знаем за динозаврите от миналото, се променя. Според ново проучване, първите топлокръвни динозаври може да са се разхождали по Земята преди около 180 милиона години. За да оценят произхода им, изследователите анализират над 1000 вкаменелости, климатични модели и родословни дървета на динозаврите. Те установили, че две основни групи динозаври, сред които са тиранозавър Рекс и велоцирапторите, са мигрирали към по-хладни райони, което показва, че може да са развили по-високи телесни температури. Третият вид динозаври, включващ бронтозаврите, се е придържал към по-топлите райони. Потомците на тези животни, топлокръвните птици, притежават еволюирал метаболизъм. През 60-те години се появяват доказателства, които потвърждават, че птиците имат много общи черти с динозаврите. Птиците са единствените късметли, които не са измрели по време на астероидната катастрофа преди 66 милиона години. Вече имаме доказателства за пера от динозаври от Китай. Бъдещите изследвания обещават да проучат местообитанието на динозаврите заедно с тяхната диета и телесна температура, за да потвърдят допълнително тази констатация. Можем да разберем много за тяхната биология, колко активни са били, може би дали са били по-социални. Екосистемите, в които преобладават студенокръвни животни, са доста различни от тези, обитавани от топлокръвните. Знанието кога динозаврите са развили стабилния си вътрешен термометър може да помогне на учените да отговорят на други въпроси за начина им на живот и за историята на еволюцията.